Госпожо директор, скъпи майки и на всички гости. Днес с децата сме се събрали да ви поздравим с един есенен празник, който сме приготвили заедно с тях. Надяваме се да ви бъде интересно и приятно с нас. А сега да видим какво се случва в нашия чуден панер. Отдавна, много отдавна, панера в голям зеленчук, две зеленчук си събрали да спорят те на глас. Кой от вас витамина, с който е децата? Аз макар и съм жълка, имам много ида. Аз на земя. Песен да сме напоява, слънцето му начервява. Аз расте хубавея, по лъчите бавно зрея. Чуй ме, миличко дете, щом чувстваш глад, трябва ми едрия домът. Аз съм земята през глава завит, а косата ми се вее и над мен зеленее. Зая байна закуска, най-печата ме хруска. Затова зая и шампион векар. Пише от моя сок, сам шампион на скоро. Вие ли, капак не. Ние растем плодови градини, пълни сме с витамини, радват се толкова те децата и не късат дърветата. Мен пак са от лозата, като ми убеят шансата. Ето вижте този лук, той не става, защото той люти боли децата и не име в сърцата. Значи няма витамини и място в нашите градини. Моя братца не е тя, но скайдеря не сапме, най-ражнищите ми трави, който мапне ще плаче, но пък ще стане иначе. Популека, не така, не тъжавайте лука, цяло лято грея аз на двора, мога с вас да споря, козелка, круша, грозде лук, витамините са на тук. Щом ни греят в градини, пълни сме с витамини. Който от нас яде, винаги тръпва расте. Ние придаваме война на детските личица. От тогава ябълки и круши не са вече прахове.